С заповед на вицепремиера Томислав Дончев на територията на областите Бургас, Ямбол, Хасково, Сливен и Видин е въведен в действие националният план за защита при бедствия в частта наводнение. Създадена е необходимата организация за наблюдение на всички водоеми в засегнатите райони за възстановяване на нормалното функциониране на инфраструктурата и предприемане на действия за своевременно информиране, подпомагане и евакуация при необходимост на хората. Кметовете на общини и органите на централната власт координират действията по овладяване на ситуацията. Днес в община Елхово щабът за действие при критични ситуации заседава два пъти. Във връзка с усложнената обстановка след продължителните валежи в областта, в област Ямбол и в град Елхово пристигнаха Десислава Танева, министър на земеделието и храните, Красимир Ципов, заместник министър на Министерството на вътрешните работи и Николай Николов, директор на Главна дирекция Пожарна безопасност и защита на населението. Заедно с тях в нашия град пристигна и областният управител Димитър Иванов. В регионална дирекция Гранична полиция Елхово медиите имаха възможност да проследят видеоизлъчването от хеликоптера, който обходи засегнатите територии на реките Тунджа, Поповска и Калница. Ето какво каза кметът на община Елхово господин Петър Киров след заседанието на кризисния щаб. Господин Киров, каква е ситуацията в община Елхово? Има ли опасност от обявяване на бедствено положение? Ситуацията наистина остава критична, тъй като нивото на река Тунджа продължава да се повишава. Към този момент, в 17 часа, приблизително 380 см е нивото. Като тук казвам, че може би най-обезпокояващото за нас е, че днес бяхме уведомени, че завишавате спускането от язовир Жребчево с още 20 кубически метра в секунда, което прави общо приблизително около между 80 и 90 кубика в секунда изпускане, което количество за нас определено и с падналите валежи в района на Ямбол, на Елхово, на Сливен, на Стралджа, тъй като много вода идва и по река Мараш, явно ще бъде проблем. Почнаха големи разливи. Имаме разлив почти 2 км. Клетките, които са към изгрев, са залети. Днес проведохме две заседания на кризисния щаб, като на първото си поставихме определени задачи за през дена. Електроразпределителното дружество да провели определени тръбопости в град Елхово и определени ел-захранвания както на улица Яница блоковите, така и на 3 март 34. А също така, съгласно плана за защита от наводнение, както служители от общината, така и служители на районното управление на полицията минаха и съгласно плана уведомиха всички живеещи в рисковите райони, по, съответно по улица Тунджа, Любен Каравелов, Стефан Караджа. Бяха уведомени, че съгласно плана вечерта, ако бъде повишено нивото, да има съответната евакуация. Трагичното също е в района на село Пчела. Преди малко и кмета с горския на общината бяха на стената на езовира. Там преливането наистина е много голямо. Езовира е голям, но той е плитък и беше почти изпуснат, но за няколко часа само се напълни, тъй като водосбора е много голям. Там цяла вечер ще останем под наблюдение района, тъй като в близост до река Калница има къщи от населото и ако се наложи, ще бъдат евакуирани. Тези ангажименти са възложени на районното управление на полицията вечерта да осигурят съответните патрули. Също така критично е състоянието на път 1-7. По наша информация вече са се обадили на
магистралната полиция, за да могат да обезопасат района преди моста на река Поповска. Там имаме вече прехвърляне на платното на 1.7. Ако това надхвърляне мине 20 см, най-вероятно ще преминем към затваряне на пътя. Считам, че все пак относно сигурността на гражданите сме предприели абсолютно всички мерки. Нямаме хора, които да се издирват, нямаме хора, които да са в реална пряка опасност. Да, имаме хора, които имаха животни в района за пътя за Трънково в ляво. Същите са уведомени. Поискал съм разрешение от министъра на отбраната да се ползват парковите в Полка за изнасяне на животните. Със съответните декларации сме предприели действия, за да ги уведомим в писменна форма и ако откажат, всичко по-нататък е за тяхна сметка. Така че считам, че на този етап наистина обстановката остава критична, но реална опасност за жители на града и на общината. Се надявам, че сме предприели съответните мерки, за да евентуално да бъдат евакуирани, ако се наложи. Имате готовност за евакуация. Има ли хората къде да бъдат настанени, тези, които не са посочили адрес, на който да бъдат преместени? Да, разбира се. Съгласно плана за защита при наводнение, ако се задейства евакуация, за всеки един от живеещите има посочен адрес, тези, които имат близки и роднини, а всички останали, които нямат, имаме определени за това места, като аз считам, че можем да допълним и тези, които са по плана, както общински жилища, така и спортните, физкултурните салони на училищата, така може да бъдат и допълнени с места в общинската болница, тъй като тя е оборудвана с съответните легла, одеяла и така нататък, необходими неща за подслон. Така че ако се наложи, не дай, нали, дано да не дава Господ, но ако се наложи, има къде да бъдат настанени. И в други части на града, по-високите дори подпочвени води нарушават, влизат в мазета, в детски градини, разбрахме и цистерните там, където се държи горивото. Какво се прави в този случай? Ами да, наистина много от сигналите, които се получават в, на телефон 112 и на противопожарната служба в Елхово, касаят подземни помещения на жилищни сгради. Днес закупихме още една помпа за отводняване на противопожарната служба. Преди няколко години бяхме купили още една. Тоест екипите на противопожарната служба ще започнат работа. Те и работят, но и сега в момента даже приоритетно ще влезат в болницата заради захранването, за да не бъде наводнено. Ел захранването. Имаме готовност всички екипи на противопожарната служба да се включат активно, а от утре ще ги подсилиме с екипа на горско стопанство Елхово, тъй като те имат също имат такава техника за отводняване. На днешното заседание на областния съвет на кризисния щаб, там главен комисар Николов ще осигурят утре помпа с по-голям дебит, която най-вероятно ще ползваме за жилищните блокове, там където се, където има необходимост, но всичко това е в процес на, в зависимост от ситуацията и решенията ще се вземат в движение. Има ли опасност за качеството на питейната вода в града? Ами от водоснабдяването на град Елхово в момента не се ползват кладенците на Маломирово, а идва от Шарково и Воден и аз считам, че няма опасност, тъй като тя минава през съответната преработка през резервуарите на града ни, т.е. качеството ще бъде такова, каквото е било и досега, тя е изворна вода. Проблем с водопроводите
подаването ще има в Трънково, тъй като помпената станция е под вода и типичният проблем, който е за кладенци за водоснабдяване на населени места, където по-голяма част от водите са повърхностни. Такъв в момента е проблема и с изгрев. Там има лошо качество на водата, тъй като кладенците не са много дълбоки и поемат повърхностните води. Вследствие на падналите обилни валежи, в момента те са доста високи и не толкова чисти.